Здравейте, аз съм доктор Веселина Дукова, колега с страст към иновациите и дългогодишен опит в създаване на красива и стабилна усмивка. Основен Key Opinion Leader на TrioClear и управител на клиника Дукови. Знаете, че без правилна ретенция ортодонските резултати могат да бъдат компрометирани само за няколко месеца. В моята лекция "Нова ера в ретенцията" ще ви представя най-новите клинични подходи за гарантиране на дълготрайни резултати. Ще анализираме разлики между фиксирани, снемаеми и комбинирани ретайнери и ще разгледаме иновативни решения, които могат да улеснят работата ви. Присъединете се в Международната ортодонска конференция, организирана от Априори Академии на 15 и 16 февруари в Интерекспо Център София. Регистрирайте се сега и открийте как да оптимизирате ретенционните си стратегии за дълготрайни и предвидими резултати.